Тази седмица в шоуто на Бой Ваклинов ще се разклати ли с глобката след Апартамент Гейт 2, съмнителните имотни сделки на Асен Василев и Даниел Лорер, анализ на политолога доцент Иво Инджов. Можеше ли Даная да бъде спасена? За случая, който разтърси цяла България, ще говорим с Кремена Кунева и Ани Стоянова, майката на Даная от едноименната фондация. Очаквайте и новата ми епична схватка с депутатите в рубриката Без имунитет. Гледайте шоуто на Бой Ваклинов този петък от 21 часа само по ТВ1.